Филе, играй сега малко да развиеш долу лечета, всичко да го развиеш. Играй малко кючек, хайде. Как играеш кючек? Покажи ми. Покажи ми как играе сам кючек, хайде. Покажи. Айде, пускай играта и почва да играеш, айде. И другата игра мога да се я поръчам и аз, как всеки път ми поръчат моите момиче да се я поръчам и ни... Ако е бил... Боли ме много, не, аз няма да играя. Боли ме, то не мога да ходя, той ще ме кара да играя, не. Другата игра може да се я поръчам. Всички да стапкаме, Миро, благодаря ти, приятели, всички искам да тъкаме на игра, абсолютно всички да тъкаме на игра на приятели. Обаче това спит, разбираш ли? Всички отборно. И винаги е по 2, няма спит, по 3. Той е много просто, приятели, да знае, че сега всичко не е по 2. Приятели, сега всичко ни е по 2. Сега всичко ни е по 2, приятели. Можем ли да играем сега на по 2? Ще скочат, накрая те скачат. Накрая скачат, бе, приятели. Едно много скъпо. Ето ти си префера. Виж, има басейн, гимнастически салон и по